Добре, съм всичко ми е наред. Да искам да кажа за недоти. Омага. Стоп. Правата върху омага ги да... Как си де? Омага е мое. Ти не спря. С Омага. How the fuck? Да. Не, аз сериозно съм. Да. Окей. Сериозно? Да. Сериозно? Сериозно? Знае. Старай се. Да. Окей. Да. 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 Добре сме си, добре. Още. Все още са. Аз знам за себе си, но за теб не гарантирам. Да. За мен никой не гарантира. Имам също така какво имам. Но топ. Това е пликче. Ето гледайте. Има ангелче! О, ти са ангелче! Той от мен, аз Ето искам да и ги имам топче. заколя. Окей. Ма не мога да Има се и гледа тук. виж, О, София се сели! Айде. Чао.